Здравейте, днес ще ви покажа една гейминг конфигурация за 650 лева, като бюджетът беше от 700, но аз успях да направя по-евтино. Процесорът ни е Intel Pentium G4400 3,3 ГГц с сокет 1151 двуядрен. Дъното ни платка на ASRock с 2 слота DDR4 RAM памет. Паметта ни на Kingston 8 ГБ, напълно достатъчно. DDR4 2133 МГц. Видеокартата ни на палит GeForce GTX 750 StormX 2 ГБ с GDDR5 128 бита. Една много хубава видеокарта. За хранещия ни блок е на Enjoy 500 W Real Power 80+. Seagate Barracuda Hard Disk 500 ГБ SATA 3. Deluxe кутия съвсем обикновена за 23 лева DC610. Това е конфигурацията, надявам се да ви е харесало и до скоро.